Когато пречистата дева навършила 3 години, праведните и родители изпълнили обещанието, което дали пред Бога, преди още тя да се роди. Затова те тържествено въвели своята дъщеря в Йерусалимския храм и я посветили на Бога. Древните отци на църквата, като възпяват въведение Богородично със свещени песни, разказват как Йоаким и Ана събрали своите роднини и приятели. Млади девойки със свещи в ръце, вървяли пред светата от Роковица, а след тях родителите водили пречистата дева и я довели до Йерусалимския храм. Първосвещениците и служителите в храма ги посрещнали с пеене на свещени химни. Свети Герман, патриарх Цариградски, в една свещена песен влага такива думи в устата на света Ана. «Принасям на Господа моя обет, произнесен в скръб чрез моите уста. Затова събрах свещеници и сродници и им казвам: радвайте се с мене. Сега аз се явявам пред вас майка, довеждам дъщеря си и я предавам не на земен цар, а на Бога, небесния цар». Светата дева била поставена на първото стъпало пред храмовия вход и за почуда на всички присъстващи, неподържана от никого, тя се изкачила свободно по 15-те стъпала и се спряла на най-горното. Първосвещеник Захария въвел пречистата от Роковица в Святая Светих, където влизал веднъж в годината само първосвещеникът. Праведните родители принесли дарове и жертви на Бога и след това, като получили благословение от свещениците, се завърнали с роднините си в Назарет. Света Дева Мария живеела при храма. Там в отделни помещения живеели млади девойки, посветени Богу, също така и вдовици, които служили в храма, подобно на пророчица Ана. Тук живеели също странници и пришелци. Към тях се присъединили и света Ана, майка на света Богородица, която овдовяла скоро след въвеждане на пречистата дева в храма. Но тя живяла кратко време със своята пресвета дъщеря. Скоро след мъжа си и тя починала. Светата дева била възпитавана под надзора на по-възрастните благочестиви девойки, опитни в светото писание и в ръкоделията. Тя усърдно се трудила, непрестанно се молила, обичала да чете светото писание. По такъв начин тя се готвила за своето високо назначение. Църквата я нарича прекрасна зора, от която изгряло слънцето на правдата. Дух Свети, говори свещената песен, освети от тази, която пребъдвала вътре в храма и била хранена с небесна храна. Преданието на благочестиви и внимателни към пътищата на Божия промисъл хора са се запазили следните подробности от въвеждането на Пресветата Дева в храма. Споменът за въвеждането в храма е могъл да се съхрани не в едно свято семейство или сред съвремениците, но и да се разпространи сред християните посредством светия апостол Йоан Богослов, който могъл да чуе от устата на самата Преснодева разкази за по-важните обстоятелства от светия живот. Затова не е чудно, че според преданието са известни подробности и от това събитие. Когато Йоаким и Ана и всички, които са провождали светата девица, се приближили към храма, излезли да ги посрещнат с песнопение служещите в него свещеници и самият първосвещеник. Праведната Ана благоговейно поставила дъщеря си на първото от стъпалата на входа на храма. При това тя, според свети Димитрий Ростовски, се обърнала към отроковицата със следните трогателни думи: «Върви, дъще моя, при този, който те дари на мен. Върви, осветен кивоте, при многомилостивия владика. Върви, врата на живота, при милосърдния подател на блага. Върви, ковчеже на словото, в храма Господен. Влез в Божията църква, радост и веселие на света». И предавайки я на първосвещеника Захария, тя му казала: «Приеми, Захария, чист сенник, приеми, свещениче Божий, непорочен ковчег. Приеми, проче, кадилница с невеществен въглен, приеми, праведниче, духовен тамян, приеми, дъщеря ми, дадена ми от Бога, въведи я и я всели на всветата планина, в Божието жилище, без да изследваш за нея, а изчакай какво ще бъде богоугодно на Бога, който я призова да стори с нея». Блажени Иероним пише, че входът на храма,
на чието най-ниско стъпало била поставена благодатната отроковица, имал 15 високи стъпала. По броя на степените псалми. Свещениците и левитите пели тези псалми, когато влизали в храма за служба, на всяко стъпало по един псалм. Пречистата дева при вида на Господното жилище и на служителите на Неговата светиня, сякаш укрилена от духа на любов към Бога и укрепена от Неговата сила, сама, без да бъде придружавана от никого, бързо и бодро се изкачила на всички стъпала до самата площадка в предверието на храма. Божии ангели, казва Григорий Никомедийски, невидимо я заобиколили и служили. И макар те все още да не знаели за тайната на въплъщението, но като слуги на Господа, по Негова заповед, служили на Богоотроковицата при нейното изкачване. Това свръхестествено изкачване на слабото дете, което оставило зад себе си всички възрастни, поразило с удивление присъстващите. Вървейки след пречистата отроковица, Захария я поставил да седне на третото стъпало на жертвеника. Тук, казва древното предание, Господ Бог я осенил с благодата си и тя се възрадвала духом. Като прозрял в нея тайница на великите Божии съдби, първосвещеникът не спрял там, където обикновено стоял молещия се народ, а повел Мария по-нататък, зад първата и втората завеса, във вътрешността на вътрешното светилище, света е светих, където не се разрешавало да влиза не само на никого от женски пол, но и на самите свещеници, и където само веднъж годината в деня на очистването имал право да влиза единствено първосвещеникът с жертвена кръв. Светата и непорочната бива въведена от Светия Дух в света е светих, без Светата Църква. Това необичайно, сякаш нарушаващо древните обичаи на Старозаветната църква, въвеждане на девицата в света е светих, поразило с недоумение всички намиращи се в храма. Удивило дори и самите ангели, които, като гледаха влизането на пречистата, се удивиха как девица влезе в света е светих. Като въвел Мария, в това място Захария го определил за място на постоянните им молитви. Докато на другите девици им било строго забранено да се доближават до светилището, пречистата дева от времето на въвеждането и в храма по всяко време можела да влиза там за молитва, което било направено от Захария без съмнение по особено Божие внушение. Светител Филакт казал по този въпрос следното. В това време първосвещеникът, осенен от Бога, бил извън себе си и разбрал, че тази отроковица е вместилище на Божествената благодат и е по-достойна от самия него да стои ежечасно пред Божието лице. И като си спомнил заказаното в закона за кивота, за който е заповядано да се намира в света и светих, той разбрал, че това пряко указва за тази отроковица. И затова без да се усъмни, ни най-малко се осмелил, въпреки постановленията, да я въведе в света е светих. Ето защо ангелите, съзирайки с недоумение и трепет в настоящото събитие дело на Божественото домостроителство, благоговейно се удивлявали на влизането на девата в това най-свято място. По това време света е светих вече не притежавала ковчега на завета с неговите свещени принадлежности. Била съвсем празна. И това сякаш свидетелства за завършването на подзаконовите времена. Праведните Йоаким и Ана, след като поверили детето си на волята на Небесния Отец, след принасенето на благодарствени жертви, дарове и всесъжения и получаването на благословение от свещениците, се завърнали с роднините си у дома си. Животът им отново потекал самотен, макар и да не бил така печален, както преди. През светата дева, като останала в Йерусалим, растяла сред другите девици, възпитавани при храма в специални пристройки. При тях имало благочестиви надзирателки, вещи в свещеното писание и изкусни в ръкоделията, които е обучили и на едното и на другото. За молитвата тя влизала в света е светих, където не било разрешено човек да внася ръкоделието си или какъвто и да било страничен предмет.
Пречистата дева скоро почувствала неизяснима сладост от молитвата, а заедно с това обикнала и необходимото за нея уединение. Явяванията на ангели на Пречистата дева в храма се потвърждават от песнопенията на Светата църква и от свидетелството на светите отци. Чистата и душа така привикнала към общуването с духовния свят, че впоследствие без боязън приела от архангела благодатната вест. Не бихме могли да си представим как по време на благовещението младата девица не би се оплашила от явилото се пред нея същество от друг свят, ако тези явявания зачестили още от ранната и детска възраст, не биха били привични за нея. Прославяйки пребиваването на Богоотроковицата в храма, Светата църква пее: Бидейки същинска, света е светих, ти чиста, обикна да пребиваваш светия храм и с ангелите дево да беседваш, като преславна приемаш хляб от небето, питателница на живота. Един от древните учители на църквата описва ангелските явявания на Пресветата дева така. Според мярата, с която пречистата от ден на ден растяла, в нея растели даровете на светия дух. Тя пребивавала с ангели, за което узнал и Захария. Веднъж, докато служил в светилището, той видял някого странен на вид, приличащ на ангел, който е подавал храна. Захария доста се удивил и си спомнил, що за необикновено и ново видение това. С девицата явно говори ангел, безплътен носи храна, хранеща плътта. Не е веществен, по естество подава на девицата нещо веществено. Ангели се явяват само на свещеници и то твърде рядко, а да дойде ангел при девица и при това толкова малка, това е необикновено. Ако тя бе омъжена и се молеше да бъде изцелена от безплодието си, както Ана, не биха се удивили на това видение, но девицата не може да се моли за това. Ангелът ти се явява винаги, както виждам, и това е, което ме изпълва с голямо удивление, съмнение и ужас. Какво идва да й известява ангелът и каква е тази храна, която той носи? Откъде е взета и кой е сготвил? Защото ангелите не се грижат за телесните ни нужди. Около това време благодатната дева се лишила от престарелите си родители, от които първо се представи управения Йоаким на 80 години, а скоро след него починала и света Анна. По такъв начин, със загубата на родителите си, тази, на която е било съдено да стане в последствие майка на всички сираци в човешкия род, сама изпитала положението на горчиво сирачество и го изпитала тогава, когато то е най-тягостно, т.е. в крехката млада възраст, когато детето още расте и търси нежния взор на майка си, както младото растение търси животодателните лъчи на слънцето. Днес удушевеният храм на Светата слава на Христа, нашия Бог, единствената благословена и чиста между жените бива доведена в законовия храм да живее в Светая и с нея се радва духом Йоаким и Ана и девичи хорове пеят на Господа, възпявайки псаломски и почитайки неговата майка. Господ ни е дал всички средства, всички сили, необходими на човека, за да претворим целия си живот от служение на дявола в богослужение. Да служим не на дявола, а на Бога и всеки от нас да бъде крилат, огнен служител на Бога, вместо беден и окаян слуга на дявола. Какъв чуден, прекрасен пример за това, че целият живот на човешкото същество може да бъде непрестанно служение, имаме в лицето на Пресветата Майка Богородица, която е родила за нас Христос. Как тя се удостоила да го роди? Удостоила се, защото цялата е живяла в храма, цялата е живяла в Божията църква. Целият ти живот е бил богослужение. На 3-годишна възраст тя е била доведена в храма и 9 години е останала да се възпитава, да расте, да живее в него. Целият ти живот е преминал във Великия Йерусалимски храм, в който е имало просторни сгради и стаи за деца и млади девици. Тук тя се е подвизавала,
прекарвайки времето си в пост, молитви, бдение, смирение, кротост и всички свети добродетели. Така тя очистила душата си, очистила е до край и станала единствената безгрешна. И тогава се удостоила да роди Господа Бога и наш Спасител Исус Христос. Днес е великият и светъл празник въведение, т.е. празникът на въвеждането на Пресветата Божия Майка в храма, където тя останала 9 години, за да се възпитава и служи на Бога. Каква е целта на възпитанието? Неговата цел е човек да служи на Бога и да живее заради Бога. А ние? Къде сме ние днес? С нашето училище и нашето възпитание. На какво учат вашите деца в училищата? На какво ги учат по улиците? Учат ги да се потъпква всичко, което е Божие, всичко, което е Христово. Какво е възпитанието? Какво е образованието в днешните училища? Да не смеш да споменеш Христос, защото Христос е измислица в кавички. Това иска и дяволът. Този свят да не бъде храм Божий, а негова лудница. И той наистина е станал лудница. Нима не виждате как народ след народ полудяват, как всички искат, всички грабят и все не им стига, все им е малко. На какво ни учи Европа? Учи ни, че този свят трябва да живее без Христос, без Бога. Всеки воюва срещу всеки и всички срещу всички. На всички им е малко и всичко им е малко. А този богат, разкошен Божий свят, този храм Божий е толкова величествен, толкова богат за всяка душа, с всички божествени сили. Само отвори душата си за Бога, изгони греха от себе си, изгони самолюбието от себе си. Всички се задушават, защото всички мислят само за земните блага, за земното благополучие. А душата? Къде е душата на европейския човек? Всичко се е разпълзяло в сластите и страстите на този свят. Всички са изгубили, всички са хукнали, всички са полетели през глава към удоволствията. Малко са ни удоволствията, малко са ни наслажденията, дайте ни още и още. И всичко се прави, за да се създадат колкото се може повече удоволствие за хората. Какво ни дава днес християнската епоха? Как ние християните, и аз и ти, ще претворим живота си в непрестанно служение на Бога? Как ще изпълним главната и единствена задача, която Господ ни е поставил, когато ни е сътворил като хора? Сътворил ме като човек. Защо? За да бъде моят живот непрестанно богослужение, за да мога аз, човекът, претворявайки се в ангел, денонощно да служа на Господа. С какво? Как? С молитва, пост, бдение, с всяко добро дело, което извършвам, с всяка добра мисъл, с всеки добър поглед, с всяка добра дума, защото Господ, слизайки в този свят, ни е научил как да претворим своя живот в непрестанно богослужение. Какво е светото кръщение, с помощта на което и аз и ти сме членове на Христовата църква? Ставаме християни. Според учението на светото Христово Евангелие, то е обличане в Господа Христос. Когато се кръщаваш, ти се обличаш в Господ Христос. Даваш обет да живееш по Бога, в Бога, в този свят, непрестанно да служиш на Бога. Как? Чрез светите таинства и светите добродетели, вяра, молитва, пост, бдение. Служейки на Бога, ти служиш на себе си. Ето какво иска Господ. Той няма нужда от слова и похвали от мен и от тебе, червие дървеницата. С какво ще допринеса за Божията слава? Колкото и да възхваляваш Бога, ти правиш добро не на Него, а на себе си. Ти спасяваш себе си от греха, спасяваш се от злото, спасяваш се от дявола. Служейки на Бога, ти придобиваш Царството Небесно, осигуряваш си рая и вечния живот. Това значи служение на Бога, а всъщност то е служение на човека. Който служи на Бога, служи на себе си и своята вечност, служи на своя вечен, безсмъртен човек в себе си.
Така целият труд, който ние християните полагаме, за да служим на Бога в този свят, всъщност е труд, който полагаме, за да служим на себе си, на своето вечно спасение. Не на някой друг, а на самите себе си. Когато служиш на своя ближен, когато отделяш за бедния, когато помагаш на сиромаха, ти всъщност служиш на себе си. Ти осигуряваш на себе си небесното царство. Когато изпълниш душата си с молитва, когато почувстваш, че този свят е храм Божий, когато се смириш пред Господа, тогава ще почувстваш и осъзнаеш колко таинствен, колко чудесен, колко дивен е целият Божий свят. Смири се пред Господа и кажи: Господи, Ти си всичко, а аз съм нищо. И ето, когато започнеш така да живееш в този свят, ти ще почувстваш безкрайно блаженство в душата си, ще почувстваш умиление, ще почувстваш радост, че си човек, радостта, че си християнин. И наистина ще почувстваш, че Царството Небесно е Твое, че целият този видим свят, който е храм Божий, е Твой. Затова Спасителят е дал евангелска заповед. Изразил е това в своята първа чудесна заповед на планината на блаженствата. Блажени бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. Тяхно. Ти си на земята, ти си християнин. Ти си смирен. Ден и нощ благодариш на Бога за това, че те е сътворил човек, че можеш да му служиш, че е сътворил небесното царство за теб и ти е дал всички средства за спасение. Ти изпълваш душата си със смирение и ставаш най-големият богаташ в този свят. Царството небесно е твое. Това са изрекли нелъжливите всеистини уста на всемилосърдният Господ Христос. Блажени бените духом, защото тяхно е Царството Небесно. Ето, брати и сестро, в какъв Божи свят живееш? Свят, който ти предлага всички богатства на небето. Господ е дошъл в този свят като в храм. Дошъл е, за да ни направи притежатели на най-трайното богатство, да обогати всички нас с непреходни блага. А ние какво правим? Забравяме, че най-необходим на човека в този свят е Бог. Ако е най-ценното, което човек има? Душата, душата. Затова Спасителят е казал на всички нас, на всички хора, във всички времена. Каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си? Сравни Евангелие от Матей 16 глава 26 стих. С какво ще изкупи душата си, с какво ще изправи и поправи? Напразно си станал господар и цар на всички светове, не само на малката земя, но и на небесата, ако грехът е обладал душата ти, ако душата ти живее в неразкаяни грехове. С какво ще се спасиш? Няма спасение за теб, докато не прибегнеш към Бога, докато не му изкажеш раните си и той не те изцели и въведе в своето предивно царство. Да, брати и сестро, ти и аз имаме голяма свобода. В този свят ти можеш да бъдеш и Божий служител и слуга на дявола. Избирай. Твоят живот може да бъде или служение на Бога, или служение на дявола. Но знай, че служиш ли на дявола, чрез греховете ти си устроиваш вечния ад. А служиш ли на Господа Христос, изпълнявайки Неговите свети заповеди, ти си правиш стълба, по която ще се изкачиш към Царството Небесно. Не да й казва тази псовня, която днес съм казал, не е нищо. Бог е създал езика, за да казваш добри думи с Него, да служиш на Бога, да се молиш на Бога и да утешаваш и учиш своите ближни. А ти употребяваш езика за псовни. Или ти крадеш и мислиш, това не е нищо, никой не го вижда. Ето, и това е служение на дявола. Ти сам си проправяш път към ада. Или си сребролюбец, за те богатството е всичко на този свят,
Твоите ниви, твоята къща, това за тебе е всичко. Нищо друго не виждаш, не си спомняш за Бога. А ако си спомняш, то е един, два, три пъти в годината. Тогава идваш в църквата и мислиш, достатъчно е. Е, нима това е служение на Бога. Нима за това Бог е станал човек, за да си спомниш за Него веднъж в седмицата, или веднъж в месеца, или два-три пъти в годината. Внимавай, брате, ти не служиш на Него, а на себе си. Ако рядко си спомняш за Него, ти рядко си спомняш за себе си, рядко си спомняш за своето себе си, за своето небесно царство. Къде ще отиде душата ти, когато излезе от тялото? Горко ти. Така е с всеки от нас, докато не се покае, докато не намрази своя грях, докато не изхвърли греха от душата си, докато не го изкорени, докато не придобие вяра в Господа, че Той ще очисти душата му. Ето, днес всички вие сте дошли да се причистите, да приемете в себе си Господа Христос, който е оставил своето причастие като свидетелство, че Той наистина е дошъл в този свят и ето чрез светото причастие хлябът се претворява в тяло на Господа Христос, а виното в Негова кръв, за да живеем вечно, причастявайки се. Защото Господ ни дава вечен живот чрез светото причастие. И ти чрез светото причастие приемаш Господа Христос, приемаш Бога. Защо? За да бъде твоят живот днес, макар и от днес, служение на Бога, за да намразиш своя грях, да се потрудиш, да изхвърлиш всеки грях, да се покаеш пред свещеника и пред Бога и да служиш на Господа Христос, изпълнявайки Неговите свети заповеди, живеейки според Неговото свето Евангелие. И знай, и от мене, и от тебе Той ще изисква отговор от деня на съда. Какво си направил с Неговото Евангелие в този свят? Той го е донесъл в този свят заради тебе и заради мене, за да ни спаси от ада и от греха. А ние живеем според своите желания и прищевки, според своите удоволствия, фантазии и мечти. Не си спомняме за Божията мъдрост, отхвърляме Божиите заповеди. Когато ни кълнат, благославяме ли, както е заповядал Спасителят? Правим ли добро на онези, които ни причиняват зло? Молим ли се за враговете си? Служим ли на братята? Изпълняваме ли Божиите думи? Вижте, нашата душа е от небето. Тя има нужда от небесна храна. Потребен е небесен въздух. Нужно е небесно питие. А всичко това го дава Христос. Всичко това Той дава чрез светите таинства и светите добродетели. И ние сме богати, ние християните, ако сме истински християни, богати сме с неизчерпаемо богатство. Ето днес прославяме най-съвършената и най-възвишена възпитателка на човешкия род, Пресвета Богородица Божията Майка. Тя с цялото си същество, а сега на небето със своите молитви, се застъпва за всички нас. Тя ни води и ръководи към небесното царство. Учи ни да превърнем живота си в непрестанно служение на Бога, в непрестанно богослужение, защото с това ние непрестанно служим на себе си и своето спасение. Нека тя, пресветата, преблагословена, славна наша владичица Богородица Мария, с всички свети бъде постоянна учителка и възпитателка на всички нас, на всяко човешко същество, на целия човешки род, за да достигнем до това да предадем целия си живот на Господа Христос, на единния човеколюбив Бог, на Него вечната истина, вечната правда, вечния наш живот и в този и в онзи свят. На Него, чрез Пресветата Богородица, да бъде чест и слава, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Честит празник!
Отец,